късно, не. Забави се Балдова Лиев. Удар на Балдова Лиев и това е гол. 57-та минута. Локомотив се връща в срещата. 1-2. Зоран Балдова Лиев. Ето как е Балдова Лиев опроверга всички. Аз казах, че се е забавил с удара. Също се чуха недоволни възгласи от страна на публиката. Заради това, че Балдова Лиев не продължи атаката с подаване на дясно към своя съотборник. Дали това бе Станов или Юлиан Данов, няма значение. В крайна сметка Балдова Лиев се обърна и в близкия ъгъл. Много близо до левия страничен стълб на вратата, пазен от Китанов, премина топката с левия крак. Балдова Лиев се разписва